Според видински туроператори се задава един нестандартен туристически сезон. Определят го като такъв, защото последната група туристи се прибират от Анталия в средата на октомври, а само две седмици по-късно са започнали записванията и за новия сезон. Колкото и странно да звучи, за 29 септември вече пълним трети автобус за Анталия. Тези цифри, трети автобус, добри цени, означават, че ние сме върнали туристите доволни. Ние сме избрали хотел, който да отговаря на всички изисквания, така че да постигнем най-доброто съотношение, качество, цена за бюджета на нашите туристи. И за мен това е мерило и оценка за нашата работа. Тоест, приключихме един много успешен сезон и веднага навлязахме в новия сезон. Николай Антов е категоричен, че видинчани пътуват все повече. И тази година една от най-предпочитаните дестинации остава Турция, тъй като там туристите получават комфорт, внимание и качествено обслужване. Новото е, че тази година пакетите са с 30 или 40% по-високи от миналата година и аз успях да убедя туристите, че ако желаят добра цена, трябва до края на годината или сега днес изтича втория период от ранните записвания за Турция. Има интерес и към нашите курорти. Има хотели по Българското Черноморие, които държат на името. Има изградено с годините, но там цените са по-високи. А разликата в цените също се усеща осезателно, допълва Николай Антов. Така, например, ако едно 4-членно семейство се колебае къде да отиде на море, дали в България или в Турция, трябва да знае и колко ще му излезе почивката. Поне 1000 лева ще е надолу. Поне 1000 лева. България не бива да пропускаме, че ни предстои път до морето. И това са допълнителни разходи, защото по време на пътя също се харчат много пари, докато пакетите ни за Турция са освен със собствен транспорт, което се предпочита от хора, които имат надеждни автомобили. Вече предлагаме пакети с автобус, пакети с самолет от София. Нашия офис има честта да предлага единствен в България пакети за Анталия с полет от Крайова. Все повече се засилва и интересът към туризма в Сърбия. Вкусната храна, музиката и сръбското гостоприемство са причина не само видинчани, но и групи от цяла България да избират уикенд пакетите в западната ни съседка. Там се чувстват много комфортно, тъй като Европейския съюз не е достигнал с пипалата си до качеството на обслужване. Няма в храната. Храната е домашна. Заведенията предлагат прекрасно обслужване, вкусна храна, много весело, музика, която харесват хората от видинския край. Така че няколко пъти в месеца ние предлагаме уикенд на различни места в Сърбия. Например, Нова година за 2020 вече е продадена. Както колкото и странно да ви звучи, още на 1 януари ние сключихме договор и взехме хотелите, които ще продаваме за следващата нова година. Гърция също представлява интерес за родните туристи, но качествените хотели не винаги са поджобани, допълва Николай Антов. Егейските курорти започват да посрещат летните туристи още през месец май, Анталия дори през април, а в България това се случва в началото на юни. Най-удобен за нашите съграждани си остава вариантът да отпътуват за предпочитаната дестинация с директен транспорт от Видин. Тази година сме предоставили списък на голяма част от програмите, които нашите партньори организират от Видин заради нашия офис. И туристите могат да се запознаят с тези програми, посещавайки офиса, следейки нашите реклами във Facebook или на електронния билборд в центъра на града. Предстои втора част на списъка. Почти всеки месец по няколко програми
тръгват от Видин и вече имаме записали се туристи. Това е голямо улеснение за видинчани да пътуват качествено от Видин с добър екип и сериозна програма. А видинчаните, които могат да си позволят по-екзотични дестинации, избират Малдивите или Тайланд.